Танците, събличането и костюмите са само част от арсенала таланти на следващия кандидат за слава. Той разчита и на други дарби, за да направи впечатление. Бисер Иванов, Тодорков Иванов съм. Роден съм град Лом. Израсъл съм повечето град Сандански. В момента работя в София. Месо комбинат. Момче за всичко. На мен ми викат календар, ми викат. Мария Елева е родена на 1 декември 1977 година. Дева е родена на 7 октомври 1975 година. Лили Иванова е родена на 24 април 1939 година. Азис е родена на 7 март 1978 година. Горе е родена 1973 година на 28 юни. Имам един сериал, гледам един дърси красота, гледам. Брук Лонган е родена на 25 юли 1961 година. Рич Форъстън е роден на 4 март 1952 година. Ерик Форъстън е роден на 20 юни 1944 година. Стефани Форъстън е родена на 31 юли 1939 година. Поли Генова, това е нова създава, не знам. Музиката ми се отдава много. Играм много, танци, манци, всичко играм. Чупки, муки, всичко правям. Защо така си държиш ръцете отзад? Странно, криеш ли нещо? Не, яйцата си държа. Кои яйца? Яйца за гласни струни. Не са за да замериш журито, нали? Не. Колко яйца си взел? 6. И как точно ги употребяваш? Разбъркам ги и правям ги като кашичка. 6 яйца едновременно. Едновременно. Зък си, това е. И гласните струни? И гласни струни се получават на 6. Успех. Мерси. Добър вечер, уважаеми зрители и за уважаеми жури. Здрасти. Ще изпълним песента на Ерик. Чак. Как се казваш? Бисер Иванов. На колко си години, Бисер? На 27 години. Откъде си? Роден съм град Лом. Живея в София. А какво работиш? Месокомбинат. Разфасоваме меса, магарата, ръсета, всичко. Някакви по-специални способности притежаваш ли? Всичко. Дай те пускаме да пееш. Да. Аз Ще нямам изпея търпение песента да на го чакай. Емануела. Какво ще пееш? Емануела. Заповядай, Бисер. Благодаря. Пишеше, че жена предлага град. Ти звъниш, само отричаш ли вълта. Номер е моя, аз ще го дигна. Знаеш ли, ще те взема на час. Знаеш ли, скъпо струми аз. Казваш, че далеки не жени, съвестта ми държиш. Имена ме да напомня, щом до теб да се тръгне на бой. Знаеш ли, ще те взема на час. Знаеш ли, скъпо струва ми аз. Казваше далеките жени. Добре, де, ти имаш работа с животни, нали? Да. Бе, пич, магаретата пеят по-добре от теб, бе. Какво е това, бе? Бисер, може ли специално за мен да повториш пак това движение отгоре до долу обаче? Бисере, според мен пеенето не е на най-високо ниво, наистина. Така че имаш не от мен, съжалявам. Публиката ми искат. Няма да изчезвам. Ти каза ли си, или? Бе, чуда се. Защото аз си умреш. Вече аз съм готов. Готов ли си?
Ти какво си? Какво си? Аз съм едно извратено да. По някакъв необяснимо извратен начин. Аз също... Извратеняци. Аз също съм да, но... Поли, моля те, промени си решението. Ама трябва да ни направиш някакво страшно шоу, дет не сме виждали такова. Всичко мога. Ти много си се изпотил. Кажи, Напрегнат ли си? В смисъл? Притесняваш се? Притеснявам се, ако не спечелим. Добре, айде, ходи да се къпеш, да, ще се видим на буткемп. Благодаря. Айде. Натам си. Вие. Номер 1 съм. С-фактор! Утре вечер. Готови ли сте?